Обедно време, тама щях да излизам да покарам, защото е много слънчево и готино. И какво да видя? Проверявам предната гума добре. Отивам, проверявам задната. Вижте само. Спукана гума. Имам тук едни резервни неща. Неща за аварии с колелото. Сега ще видим вътре. Имам и една резервна гума, която е за път, съм си я сложил. Ето ги нещата. Имам челник. Имам инструменти. Комплект за лепене на гума. Заедно с щангички. Не съм го отварял никога. Сега ще го тествам. Идеята е да направим ремонтче на колелото бързо, за да мога да изляза. Точно за такива ситуации е помпичката много яка. Има за два вида вентили, зависимо дали за велосипед или автовентил. Ето ги щангичките, много са полезни. Може и да използвате лъжица, примерно. Но с щангите е по-добре за да не наранявате вътрешната гума евентуално, както и самата капла. Ще ги видим как са, изглеждат добри. Какво имаме тук? Имаме някакво лепило. Имаме и лепенки, както и шкуркичка. Като шкуриме вътрешната гума, трябва да внимаваме да не я прекалиме, тъй като и без това е тънка. Да не я изтъниме повече и да я направим по-слаба в това място. Значи това е за лепенето, което ще го направя по-късно. Като за начало трябва да разберем откъде изпуска гумата. Аз си го гледах преди малко и установих откъде. Ето тук може да видите това нещо, което се е забил. Някаква стружка. След като я разглоба и сваля вътрешната, ще я мина и през ето леген с вода, който съм си подготвил. Обръща си колелото, като аз лично обичам да си слагам под дръжките, под кормилото някакво одеялце или нещо подобно, просто за да го предпазя от надраскване. Задната гума ми се сваля с Quick Release, само че се сещам, че не си смених. Хубаво е, преди да свалите гумата, да слезете на най-малкото венче. По този начин обтекачът ще е най-охлабен, така да се каже. Добре, това е. Следващата стъпка е отключваме и развивам. Идеята е да изкарам лесно гумата. Ето тя, освободих я. Диска също го изкарвам внимателно. Така. Сега в момента имам доста разстояние на накладките, но ако са се сближили по някакъв начин, може да използвате една тънка отверчица и да ги побутнете вляво и дясно, така че да може да върнете обратно диска. Ще я изпусна на макс. Ето, вижте как се е залепила. Хубаво с ръце отлепвам борда на гумата от джантата или от скаплата, просто за да мога да бръкна отдолу. Идва мястото на ето тези щангички, като внимаваме при бъркането да не захапеме и да не нараниме вътрешната гума. Ето едната щанга, закачаме си я, има кукичка, много готина за целта. Бъркаме си и тук така. И почваме да вадиме гумата от джантата. Както виждате, става супер лесно. Така. Добре. След като вече сме извадили гумата, почваме да вадиме вътрешната гума. Лека по лека. И от двете страни. Тази вътрешна гума има хляб. До сега не е пукана. Това е SFT и като гледам изпуска бавно. Така че се надявам да си я ползвам. Сега вада вентила внимателно. Хоп! И гумата е вън.
Предполагам, че тази операция не отнема повече от 10 на 15 минути, особено ако сменяте с нова някъде в планината. Просто тия неща не е лошо да ги имате под ръка. Мисля, че е достатъчно това. Както виждате, държи се, не спада бързо. О, да. Вижте само. Доста излиза. Ще проверя останалата част от гумата, след което ще маркирам мястото за залепване. Забърсвам място и лепвам една лепенчица. Просто да знам къде е дупката. След което ще я лепа по-късно. Ето е дупката. И това, което сега ще направя е да проверя вътрешната гума с пръсти. Случайно, дали пък нещо не е останало тук от предишен път. Хубаво е да се провери така с пръсти хубаво. За да се уверим, че няма трънчета, стъкълца, рапитки, нещо, което би спукало отново вътрешната ни гума. И така идва време да сложа новата гума. Гумата на Maxxis. Отваряме внимателно, да се разгъне. Взимам помпата. Надувам съвсем леко да има някакво налягане в нея. Не прекалявам, тъй като ще трябва да мога да я завирам. Okay. И сега, приятели, почваме поставянето на новата гума. За целта трябва да я вкараме да вкараме първо вентила на място. При самото поставяне гледаме да внимаваме да не направиме, да не я спукаме, тъй като е нежна все пак. Сега в момента не си давам зор, не бързам, но ако съм някъде навънка, най-вероятно ще я направя доста по-бързо. Почваме да я наместваме с ръце. И идва времето да използваме пак щангичките. Постепенно я вкарваме, като внимаваме за вътрешната. Тук в края усилието е най-голямо. Добре. И намачкаме хубаво. Проверяваме дали е застанала правилно. Нарочно помпам с тази помпичка. Не че ми е много лесно. Просто трябва да се свиква с нея. Защото при аварийни ситуации не я ще ползвам. Нека видим налягането, което дават за гумата. От 29 до 58 PSI. Или от 2 до 4 бара. Добре, аз ще го напомпам от 3 бара. Добре. След като сме напомпали гумата, приятели, е време да я върнем обратно. Слагаме веригата на малкия венец и я пускаме да влезне. Върти се добре. На накладките застанала окей. Почваме да затягаме. Окей. Супер.
Приятели, с това нещо сменихме гумата и отново сме в играта. А сега остава да залепа старата гума. Ето къде съм си отбелязал, почти изсъхна. Ще забърша още малко, важно е да е суха, да е почистена. Тази точка, която се е спукала, е доста фина. Внимателно, без много натиск, почвам да шкуря мястото на залепване на лепенката. Идеята е лепенката да хване добре, но да не изтъняваме прекомерно гумата. Сега ще сложа малко лепило, въпреки че мисля, че не ми е необходимо. Следващата стъпка е поставям лепенката. Ето я. Хубаво е дупчицата да се пада баш в средата, за да може да покрие хубаво лепенката. Гумата съм е спаднал до толкова, че да не ми пречи налягането на въздуха, да не ми отлепва, така да се каже, от мястото. И в момента ще стискам около 1-2 минути с цел да се залепи хубаво. Пребирам се за следващия път всичките сечива за лепене и за сваляне на гума, тъй като не се знае кога ще ми потрябват отново. И както виждате, няма нито едно мехурче. Сега остава да я спусна и да я сгъна за използване следващия път. И така, приятели, благодаря ви за гледането. Бъдете здрави и до следващото видео. Аз отивам да карам.